Това е Добро утро, Бургас. Продължаваме в предаването с госта ни в студио тази сутрин. Това е Любомир Вълков от фондация Астика. Здравей, добре дошъл в студиото в последния работен ден и последния ден от месец април. Иде лятото, активна дейност за вас в момента. Фондацията ще има различни прояви по повод Европейската седмица на младежта. За това ще говорим тази сутрин, какво ще се случи в Бургас, но нека първо кажем малко повече за тази Европейска седмица, кой и къде ще отбележи. Така, това е седмото издание, което Европейската комисия стартира с Европейската седмица на младежта. Определили са датите за тази година от 3 до 10 май. Ние ще стартираме на 4 май. Европейската комисия си е поставила едни така цели, но основната тема, първо да кажем, тя е отключване потенциала на младите хора. Това е темата тази година. Това е темата и участието в работата и живота на младите хора и включването им въобще в дейностите на цялото общество. Това е основната цел, основната тема, но целите са да могат да имат възможност да се включат в повече инициативи, т.е. младежкото участие да бъде насърчено, да бъдат информирани за тяхните възможности в процесите на вземане на решения на Европейския съюз и също така да знаят и да имат информация за възможностите на програмите на Европейския съюз, като една такава младежка програма за образователна мобилност, това е Еразъм Плюс, която обедини... Тя е доста стара програма, тя е стара, финансира като, различни като... дейности. В момента е добавено, от 2014 година е добавено плюсчето, стана Еразъм Плюс, която обедини всъщност младежта в действие, която беше отделна програма само за младежка мобилност. Еразъм, която беше за студентите, също влиза в нея. Коменски, Леонардо, това са едни много популярни програми. Така те се обединиха в Еразъм Плюс. Тоест, тук идеята е на Европейската комисия младеж да бъдат насърчени и да бъдат включени в тези програми, да имат повече информация. И по този повод ние стартираме още с началото на седмицата, с отворени врати на фондацията. Всеки млад човек може да дойде в нашия офис, който се намира в Лазур, блок 143, тук в Бургас, и да получи повече информация и възможности, къде може да се включи не само в програма Еразъм Плюс, тъй като ние така активно работим по темата Европейска доброволческа служба, приемаме доброволци, в момента имаме трима доброволци от Испания, така че лично могат дори с тях да комуникират, да се срещнат, да разберат те как се чувстват, какви дейности извършват, къде могат те да кандидатстват, как се случва самото кандидатстване, да ги насочим, да им помогнем. Също така да ги консултираме и за други възможности, които организацията предлага, като примерно различните дейности. След това в програмата сме включили една викторина, естествено с теми по въпроси. В същия ден? Викторината ще тече през цялата седмица. Mm-hmm. Тя ще тече онлайн на нашия сайт, също така във Facebook страницата на организацията. Ще има въпроси от типа на какво е за тях Европейския съюз, кои са договорите, познават ли въобще как функционира институциите, да, държавите, членки. Така широки са въпросите. Ние имаме една такава игра, която ни е подарена от Европейската комисия. Има 500 въпроса. Която е постоянна. Въпросите по наши инициативи ги пускаме, но сега конкретно така мислим, че така в духа на темата и така, да, че ние ще включим. Ще включим тази викторина. Какво... А награди ще има ли? Да, ще има. Символични са наградите, но те са все пак предоставени. Стимулиращи са, да. Те са предоставени от Центъра за развитие на човешките ресурси, които всъщност са бенефициент на програмата Еразъм Плюс за България.
в лицето на Министерство на образованието и науката. Също така, да не забравим също бенефициенте Министерство на младежта и спорта, тъй като ние сме и Младежки информационно-консултантски център. По този повод също така са протичат тези прояви в седмицата. И по този повод вашата фундация е ангажирана с, да, именно с тази европейска седмица. Така или иначе, като това изпълнители на проектите, да, и като Младежки информационен консултантски център, и като бенефициент на програма Еразъм Плюс, така че ни бяхме едва ли не задължени, но това е наше желание. То беше и предварително заложено в самите проекти, предварително, тъй като знаехме, че ще има такава седмица. Както казах, това е седмото издание. Какво можех да допълня? В 33 страни, на мен ме направи впечатление, тъй като членките са 28, но в 33 страни, предполагам, новосформираните, т.е. новопоканените членки, да, които... кандидат-членките. Кандидат-членките, може би и те са включени. Ще участват това всяка е държава. Знаех, че да, още толкова страни са, т.е. 33 трябва да станат скоро. Може би, но да, знаем, че са 28 на този етап. Какво исках да допълня? Да, че те също са включени, тези, да, 33 държави. И всяка държава. Какво ще се случва? Да, какви ще са инициативите? Ето както нашата организация, всяка сама залага и своите прави своята програма за тази седмица. Какво друго сме включили, да, в програмата? Включите, на 8 май междукултурни хоризонти нарекохме деня, т.е. междукултурна вечер ще направим с нашите доброволци от Испания. Ще поканим и още една доброволка, която е от Германия тук в Бургас. Очакваме един наш доброволец, който му приключва службата в Полша. Той ще бъде тук. Той да пристигне той също, на 8 май? Той ще пристигне още на 3, но до 8 да има готовност да се представи също, да представи своето участие в дейността на Европейска доброволческа служба. Какво се очаква от тях? Какво трябва Очакваме от тях да представят своите страни, своите традиции, да прожектираме един филм, да покажем на другите младежи също къде могат да се включат в следващите дейности. В какво се състои доброволческата работа? Точно примерно, така, да. Но най-вече да се запознаят с тези междукултурни възможности и да знаят малко повече за тези страни, откъдето идват доброволците. И естествено ще се превърне в един купон. Българските доброволци няма ли да се представят? Да, задали сме им задачата също да бъдат подготвени за да представят и България, все пак и ние да се представим. Така че каним всички младежи да заповядат в офиса на Астика в 19 часа. Бургас в Лазур, блок 143. Там е и Младежки информационно-консултативен център в същото място. Да, така 19. Че 19 часа на 8 май да заповядат при нас. Надяваме се, че ще се получи хубав празник. Да, както споменати, ще има и музика, и песни. Точно така, да. Имам и единия доброволец е професионален китарист, дори предава безплатни курсови по китара да при нас. Да не биде от испанците. От испанците, точно. Да. Той ще посвири на китара, така че надяваме се, че ще има атмосфера и дух. Така празнично и към 9 май наближаваме. Да, 9 май, ден на Европа, да, точно така. За него сме подготвили един флашмоб. Флашмоб, това е един много кратък танц, където с една подвижна уредба, заедно с доброволците, сме подготвили този танц, където ще се играе внезапно, то това е идеята флаш, да се появиш и да изчезнеш, да възникнеш и да изчезнеш и да оставиш публиката да помисли какво се е случило. Така че ние ще се появяваме на места в града и ще се изиграва този флашмоб. Така ще отразим 9 май. Предполагам, ще се включат вече абсолютно всички доброволци, които са пристигнали от чужбина, и българските доброволци, да, тук нашите. И през цялата седмица ще продължим да информираме и да консултираме младите хора за възможностите, за да се включат в живота на обществото
и да им повишим мотивацията, да ги насърчим в работния живот да се включат също така, защото знаем, че младежката безработица е голяма. Това е един от основните проблеми, посочвани сега така в Европейския съюз и може би се акцентира не само за България. Това е и в основата на темата. Освен отключване потенциала на младите хора, да се включат и в работния живот и на обществото. Защото знаем, че безработицата расте сред младите хора. Ние, доколкото можем, с нашите консултанти, специалисти, да ги мотивираме, най-малкото да им помогнем с мотивацията, с писането на писмата за кандидатстване, с работните места, да им подпомогнем, дори когато имаме възможност, да им кажем къде могат и да видим тяхната възможност, ако има нужда от преквалификация или допълнителни умения да придобият. Много важно е това за един млад човек, точно особено така, да ги насочим, когато е останал така вече стъписан, че е останал без работа, точно, че няма посока, няма път. Идват ли често такива хора и обикновено какви идват, въпроси поставят? Ами аз така да ви кажа, не знам, наистина, те идват и искат нещо конкретно, дори заявяват конкретна сума за заплащане, което, нали, малко обратно трябва да се обърнат нещата, за да видим, нали, тяхните възможности, къде могат да работят. Знаем, че те нямат още стаж. Младежката гаранция стартира така една много хубава възможност, една програма, където младите хора... Какво означава това? Това означава младите, още когато са завършили, да могат да бъдат подпомогнати точно в професията, която те са придобили в момента, да, и те ще получат заплащане за това нещо, да могат да отидат и да практикуват своите знания и умения, точно когато са завършили. Тоест да не се загуби този... Има такива програми? Има, тя се нарича младежка гаранция. Тя сега е нова, така ли? Да, тя стартира миналата година още, но така набира темпове, защото бюрота по труда също са ангажирани с тази програма, но доколкото аз усещам, тази програма е само информативна, насочваща, психолог работи с тях. Тоест не се дават така, те младите хора очакват, тоест, че отиват и им дават едни готови пари, да, или направо ги слагат някъде. Но тя е краткосрочна, за да могат да бъдат подпомогнати, да могат тези умения наистина да ги приложат и на практика и да могат всъщност да стартират с професията. Не може да се каже, че тази програма ги учи на повече активност, като че и пасивни са. Точно, да. Младите може хора би наистина да отключи тяхния потенциал, тяхната възможност, да им покаже пътя, че те наистина могат да работят това. Така че ние всичко даваме от себе си, наистина да се случват нещата, но мисълта ми беше, че тази информация, консултация, която се опитваме да достигне до повече млади хора, най-вече и в малките населени места. Ние се поставихме за цел и виждаме наистина плодовете от това, тъй като преди месец, в рамките на месец и половина, имахме възможността да проведем едни обучения, лаборатория за младежка активност се наричаха. Спомним си програмата, да? Точно така, той е по финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство или Норвежкия фонд, който продължава да тече тази програма, като фондация Астика изпълнява този проект. Та мисълта ми беше, че видяхме нуждата на младите хора от малките населени места, защото те бяха активно включени. Това е най-трудната част. Точно така. При тях нищо не се случва. Знаем в тези затворени райони, като Руенска община, дори Царево, където си мислим, че, нали, Черноморието дава възможности, но там също има голяма потребност. Голяма потребност и нужда от информация, от консултация, от насърчаване на младите хора. Най-радостното беше в едно село Люляково, откъдето дойдоха доста ученици от Руенска община. Те дойдоха с възможности, къде да бъдат включени. Те проиграха цялата програма, която им беше предоставена в рамките на 4 дена на обучението. Те я проиграха между своите връстници.
където видяхме плода, че това е плода, че беше мултиплицирано всичко това, което бяха научили. Предадаха го на още повече младежи. Тоест, обучавайки се в момента, да, веднага разпространили и останали. И ние ги попитахме, добре, какво сега можем да направим за вас? Чакаме ново обучение. Искаме още. Да. И така, че нали само с обучение не става, но ние виждаме потребността на тези млади хора и доколкото можем в рамките на проектите успяваме да достигаме до малките населени места. Само с обучение не може, разбира се, да, трябва реални работни места, реални възможности, но да, това е грижа на държавата, за съжаление. И на държавата, вие не защото да разкривате работни места. Да, не само напък, функциите, доколкото ни позволяват. Явно акцента на Европейския съюз, пак се връщаме към Европейската точно седмица на младеща, явно и така и посоката на Европейския съюз именно е най-вече да се дадат умения на тези млади хора сами да търсят тези възможности, да им се покаже посоката, да им се покаже начина, защото никой вече не е дава на готов. Точно така. Те трябва сами да осъзнаят. Опитваме се да намерим тяхния потенциал, тяхните възможности, докъде могат. Да. И наистина, когато имат нужда, да ги пренасочваме към такива работодатели. И като каза работодатели, наистина и от работодатели съм чувала, че така тръгват с цифрата и то доста стабилна. Така е, да. Каква заплата очакват. Да, прекрасно е това. Прекрасно е, да. Всеки трябва да има самочувствието. В Европа, именно да си искаме своето, но за съжаление реалностите, да, в тази държава са други и всъщност какъв е резултата от такъв един подход? Една апатия от тяхна страна, една така затвореност и те сами се отдръпват от това, че те не са... Че им е било отказано. Че им е било отказано. Точно това е. И опитваме се отново да ги върнем в играта, както се казва, на сцената на работното място. Учите ли ги, че всъщност не бива да започват с заплатата, а примерно как? Опитваме се да им го подскажем, да, това, че все пак те трябва да имат необходимата практика. Имат знаем, ли реална самооценка всъщност? Малко е завишена. Малко е завишена, не знам откъде се получава това, но те сами осъзнават след това. Но много късно се случва, защото те изостават с темповите на развитие, с новите възможности, защото знаем, че интернет света е отворен, но все пак ти трябва да имаш тези умения да го ползваш. Така че това в рамките на Европейската седмица на младеща, надявам се така, че ще популяризираме всичко това, което сме заложили. Искаме още нещо да добавя, което предстои. Два фестивала на фондация Астика. Всъщност ние в единия сме партньор. Младежка доброволческа мрежа е основния изпълнител, организатор. Да, ние сме само спомоществователи и така партньори. Ще се включат и другите младежки организации. Това е Деня на беженеца. За втора година ще бъде този фестивал. Казва се По пътя на надеждата. Какво така, се че, случва в рамките един ден? На... Той наистина, за съжаление, става все по-актуална тази тема. Се, да. Очакваме нова вълна. Точно така. От бежанци. Какво за наистина... това се заговори много, особено след като Средиземноморието ще затвори границите и абсолютно никой да ни приема от бежанците, да ги връщат по тяхните родни места. И имаше опасението, че ние тук ще останем като последна като точка. Буфер, като да, буфер, който може наистина да влязат стои хората. Това опасение, за съжаление. Но нашата задача и идея на този фестивал е наистина да имаме по-хуманно отношение, да разбираме хората, бежанците, като хора, като всички нас. Тоест да бъдем по-толерантни. Това е идеята на фестивала. Той е благотворителен с цел да съберем някакви средства, да подпомогнем младежите и децата. Специално ходим в центъра в село Баняново-Загорско. С тях комуникираме. От каквото какви има, хора са настанени там? Там има предимно млади семейства, има деца и младежи. Така, бежанци. Бежанци. Да, той е беженски център. Да уточним за хората, които... Точно така. В
Миналогодишното издание, фестивала беше само в рамките на един ден пред казиното. Имаше изложби, имаше концерт, имаше куклен театър, работни такива въркшопи отвън. Скулптури са ни предоставени от Нов български университет, където безвъзмезно да са дарени, за да може да допринесат, който има възможност да закупи от скулптурите и да дари за фестивала. Имаше и големи, имаше и по-големи, това са от студенти. Да. Също така картини имаме на деца, беженци. Отново ще пуснем тази изложба, скулптурите отново ще... място, Не, тази година, надяваме се, Флората ще работи. О, да. С експозиционните центрове. Единия ден ще има и вечер, където сме посветили на беженците. Ще прожектираме филми, очакваме подкрепа на Иранското посолство, което да ни предостави документални и игрални филми от Близкия изток. Какво друго? Предвидели сме също концерт в самия ден на 20-ти. Така че каним всички таланти, които могат да допринесат, танцуващи, пеещи младежи и не само младежи. Аз се надявам, че пак ще имаме възможност да припомним, когато наближи датата. Това е 20 юни, но да, на 19 и 20 ще бъде в експозиционния център Тогава Флора. Тогава отново ще информираме вече точно така, и ще си поговорим за проблема, който действително инкризира. И само да анонсирам накратко. За другия фестивал другия не казахме фестивал. Нищо. Да. Да, той е карусел, той е основната тема на нашите доброволци. Това е фестивала на уличното. Въртележка. Вие сте го отразявали. Той беше в Поморие, в Лозенец. За кой поред? За втори път. Издание ще бъде. Защото много добре си спомням предишния да, тъй като фестивал, програмата прекъсна малко. Еразъм Плюс стартира миналата година. Доброволците сега са тук. Отново подготвяме този фестивал. Той ще бъде в Лозенец. Пак ли така? Ще изглежда с много театрални по този начин, да. На самата улица. Точно така. По същия начин сме го замислили. Просто да си продължи традицията, както се казва. Отново каня всички таланти на България, не само на Бургас, да дойдат, да се включат, но за това, нали, предварително трябва да заявят своето участие, все пак да можем да ги включени в организацията. Да, в организацията. Предполагам на вашата интернет страница, да, сайт. Да, страницата е astika.eu, всеки може да я посети. Това вече е много лесно, в Google се пише Фондация Астика. Точно и веднага така насочва всички. Всъщност, за втория фестивал казахме ли кога ще се състои? 27 юни, това е и рождения ден, между другото, на фондацията. Той ще бъде 11-я. Много международно участие имаше миналата година, сега ще дойдат ли пак от други държави? Всеки момент, днеска стискаме палците, но да е одобрен проекта. Днеска, да, може би ще излязат резултатите по програмата. Ако бъде одобрен, очакваме участници от Румъния, от Испания. Около 14 човека очакваме да пристигнат специално за фестивала, които да подпомогнат, да участват. Така че едно международно участие отново очакваме. То така или иначе ще бъде международно, защото и в момента имаме дългосрочни доброволци по програмата. Така че предлагам ти да завършим отново обаче с Европейската седмица на младежта и съвсем накратко да изредим в дните на седмицата. Тя стартира на 3-ти, но в Бургас всъщност в Бургас, вие даваме старт на 4-ти. Май, какво накратко през дните? В началото, да, през цялата седмица ще текат тези информационни консултантски възможности, дейности за младите хора, които ще бъдат осведомени за възможностите за участие в младежките програми. Това ще се случи, както сме нарекли, отворени врати в офиса на фондацията. След това е Международни хоризонти, казахме, тази междукултурна вечер на 8 май. На 9 май с флашмоб в града с младежите. И кампания за информираност и консултация в малките населени места и в училищата, която също тече през цялото време, през цялото съпътстваща време Европейската седмица това на младежта. Бъде, да, за седми път България и Бургас.
И Бургас, да. Това е седмото издание на Европейската комисия. Се включват в тази Европейска младежка седмица. Любомир Вълков от фондация Астика, които пък са основният двигател, може да кажем, на тази Европейска седмица. Заповядайте в техния офис в комплекс Лазур, където е младежки информационно-консултативен център. Именно най-вече към младите хора, които търсят възможности и търсят шанс за реализация, да могат да се включат в тази информационна кампания, както и в проявите на фондацията по повод Европейската седмица на младежта. Благодаря на Любомир Вълков за участието, поканата. А вие останете с нас до края на предаването за още информация.